Поставиха шишияди в три района на Враца. Арт-инсталациите за разделно събиране на пластмасови бутилки се намират в парка зад паметника на Христо Ботев, в парк Дъбника и на стадиона. Преди това съоръженията бяха позиционирани в три учебни заведения, които си партнират с младежкия център. А именно основно училище Васил Левски, професионална гимназия Димитраки Хаджи Тошин и профилирана езикова гимназия Йоан Екзърх. Сега, когато училищата излезат лятна ваканция, те ще станат неизползваеми. За това трябва да бъдем максимално полезни и решихме да ги позиционираме на няколко основни места, които предполагаме, че събират хора, ще бъдат полезни и ще се пълнат с шишета. Храненето на така наречените шишеяди има за цел да накара хората да се замислят колко много пластмаса се използва в ежедневието. А идеята на младежите от центъра е да мотивираме именно подрастващото поколение деца, младежи, които да бъдат активни в тази еконасоченост, да предават това, което ние сме им показали, което пък на нас са ни показали като добър опит и практика, и те да го използват. А призивът към всички е да пазят околната среда, като хвърлят пластмасовите бутилки в шишеядите, но преди да се поставят вътре, махаме капачката първо. Бутилката трябва да е празна, мачкаме я хубаво, за да не взима пространство, и след като вече сме намачкали шишето, хубаво го слагаме в този шишат. Арт-инсталациите ще останат в трите района на града до началото на новата учебна година, когато отново ще бъдат преместени в учебните заведения.